Светът казва: вярвай в себе си, за да успееш. Но Бог казва: вярвай в мен. Искаш ли да бъдеш шампион? Цял живот ли ще останеш бледа сянка на себе си? Ето ти 5 прости, но не и лесни стъпки, чрез които можеш да изградиш себе си като шампион. И да, всеки може. Номер 1. Вяра. Вярата е една от най-мощните сили в света. Всеки шампион, независимо дали в спорта или в живота, започва пътя си с вяра. Ще попиташ: но вяра в какво? Ще ти кажа: вяра в Бога. Това, което Бог докосне, просперира. Живей праведно и следвай това, което Бог иска от теб. Каквото и да правиш, прави го за Божия слава, а не за своето его. Номер 2. Дисциплина. Дисциплината е абсолютно задължителна за всеки траен успех. Това е тема, която ще споменавам във всяко видео. Не става само с желания и мечти. Стига си саботирал себе си. Как очакваш да имаш здрава връзка, ако нямаш дисциплината да я поддържаш? Как ще станеш шампион в спорта, ако пропускаш неделната тренировка, защото ти се спи? Как ще имаш успешен бизнес, ако не си готов да работиш повече от всичките си служители? Номер 3. Цел. Някои хора искат да са шампиони на ринга, други в бизнеса, трети в семейството. Избери своята цел и нека бъде угодна на Бога, ако искаш пътят ти да бъде благословен. Ако намеренията ти са чисти, всичко ще се подрежда по пътя ти. Ще има ли спънки и препятствия? Да, ще бъдеш изпитван и от Бога, и от света. Но ако целта ти е чиста и вървиш по Божия път, ще успееш. Номер 4. План. Когато вярата е вкоренена в сърцето ти, изградил си дисциплина и имаш ясна цел, успехът вече е наполовина сигурен. Сега ти трябва план за действие. И да, просто е. Повечето пътища вече са оттъпкани. Учи се от успешните хора в твоята сфера. Искаш успех в бизнеса, но нямаш капитал и умения. Изготви си план. Придоби нужните знания. Свий бюджета си. Започни работа с ясната цел да спестяваш. Изчакай момента, в който ще можеш да бъдеш финансиран от банка или инвеститор. Номер 5. Успех. Честито! Вече си успешен. Но това беше лесната част. Трудната е да се задържиш. Първо Коринтияни глава 10 стих 12 ни казва: така щото, който мисли, че стои, нека внимава да не падне. Много хора са постигнали успех, но по пътя са забравили вярата в Бога, дисциплината и целта си. Всички сме виждали грандиозни падения на велики шампиони. Забравили Бога, погълнати от света. Някои фалират, други губят славата си, потъмнена от неморално поведение. Наркотици, хазарт, разточителство, прекалено удобен живот. Последната стъпка е най-трудната. Трябва да задържиш успеха. Това е пътят на лъва. Това е пътят на лъва.